внимание оркестъра. А сега, ако обича майка ми да поведе хорото и ако може, ба, тристи малко микрофона, ще ира ти бъдва ропи ломазъка. Продължаваме девятка, той жо, девятка. Заселива се само, още една пара пристига. От Улисес, ти чека да продължава. Обръщам се към играещите, ако може, ето тук, на дансинга. Согара до Томакари Шатра. Айде, Ганчо. И така, отново специални поздрави за компанията и най-вече за лелета на Селима, продължаваме бамбуча. Обаче бамбуча каракоро, Ганчо. Бамбуча каракоро. И така оркестъра. И Робяки и Ленка, Кандански Ленка, ако обича да дойде тука, пред мене. Продължаваме бамбуча каракоро. Едерлези. На Калековец. Продължаваме хита. Испанска бамбуча за всички испанки! От шефката на оркестър Диаманти, касиерката, касиерката. Да продължава за всички испанки, най-вече за наборката. Ей! И така, оркестъра спираме. Продължаваме. Диаманти за купони. Диаманти за купони. А да продължаваме. За най-прекрасното, за нашето кредитното семейство, е Моряки Жамотрински. Hey!
дека певеца стои се додојде при мене и това ще е последно. Стои се певеца. Добре, след това един последен поздрав. Айде. Айде продължаваме за Владия Зета Аванско. Много специални поздрави от колегата диджей Асенцио, за колегите диджеи и най-вече за Владия Зет. Продължаваме албанско. Хайде, за компанията. За най-готини матушенки, за най-готини матушенки, ки чека да продължава. И за най-готината болка. Девятка, обаче, стой се, девятка Караколо, девятка Караколо, брат ми, специално за мене. Айде. Дай, дай. Я сам едно. Да, да. И още една пара пристига. Ало, стой се. Да продължава. Ей, ей. Ах ти си лудо, жорето. Ах ти си лудо, жорето. Е, вика са бе, лудо, жорето. Е, вика са бе, о, барвало. Обичай Асенчо специално за новото семейство. Новия кичекан, човек и знаеш кое е. На нас ку бащата да се повяда на нас сега. А да продължаваме последен поздрав, една минута за компанията. Нас ку оператора. Че лимузината тръгва за комплекс Сарай. И още една пара пристига за цялата компания. За камерачията, за оператора специално. И още една пара пристига от бащата за Наско специално. И ешаме Наско. Целимо! И така, благодарим на оркестър Диаманти.
всички поканени да заповедат в комплекс Сарай. За вас към германица, една маладичка. Добре, няма проблем. И за компанията. Дали си тук, дали на нето. За патроните специално. За Ганчо специално. Дали си тук, дали на нето, никой на пушелто. Ако си ту, само не те яма. Но не ле, очачи ме кома душа. Само из песни хена, никой на магел. Сарако е мама когото.
за да ви върви вода. Това ви любовта и предполагам ще ви тегли с тази лента. Нека вашата любов цял живот да ви тегли един към друг. Никога да не ви остави да се обичате цял един живот, така както в днескашният ви ден. Хайде майката да си, силно ги дърпай, да може любовта да ги дърпа така един към друг. Благодарим на майката. Може да си вземете местата, заповядайте, седнете и се наслаждавайте на нашата прекрасна церемония. И така, както всички знаем, по стар български обичай, майката ще трябва да захрани младото семейство с хляб и мед. С хляб и мед, за да ви е вечна любовта, така както е вечен хляба. И с мед, за да ви е сладка любовта, толкова колкото е сладък меда. Сега тази хубава и готина свекърва, толкова млада, да видим на кой ще даде първата капка. На мене ми е много интересно, не знам на гостите, но аз искам да видя на кой ще дадеш първо от тази пита. Най-хубата пита, която комата е обесила през нощта, уважаеми гости, не е спала нашата кома. Тя се стира, ти трябва да ги захраниш. Благодарим. Най-добрия си Весали. Добре. Така, тук е момента да аплодирате силно свекървата, уважаеми гости. Точно заради това искам да видя на кой ще даде първата капка. Ако беше дала на момчето, тя се обича момчето, ние го знаем. Но що ме първата капка за булката, това означава, че тя приема като своя собствена дъщеря. Поздравявам те за това, че първо на булката даде. Нека да ви е сладко, младоженци, но нека да захраниме и кумовете, за да останат доволни, че ги чака тежка вечер. Женци, нека комата сега да асистира на булката и за малко да издържи букета. Може ли? Благодарим ти. Сега булката и младоженеца. Ай, извиняваме се. Окей, другата майка ще ги захрани. Окей. Продължаваме с захранването. Това е майката на булката, нали? Сега да видим, тя не може да даде първата капка. Видяхте ли сега? Тя даде първата капка на булката. Но аз разбрах, че тя е бременна и затова не могат да я излъжат. Бъдете много щастливи и много влюбени младоженци. Сега ще помолим младоженците да се обърнат с гръб един към друг. Вдигнете ръцете горе и гледате пред себе си. Борбата ще е честна, държите питата, когато чуете три, всеки ще дърпа своята част към него. Готови ли сте? Едно, две, три! Опа, обаче, не трябваше с нейлона. Така или иначе, по голямото парче се падне на младоженеца, но пък, само да кажем на младоженеца, този, който се падна по-голямото парче, той ще командва във вашата къща. Ти ще бъдеш глава на семейството. Но пък на този, който се пада по-малкото парче, той ще харчи парите, които ще ги носи този, който ще командва. Тоест, картите, банковата сметка ще са на жената, пък ти ще командваш. Така че ти позволяваме да командваш колкото искаш. Сега, заповядайте, младоженци, пред вашата сватбена торта. Окей, значи ще може само за после. Извиняваме се на гостите.
Сега дойде време за първият брачен танц на младото семейство и на тяхните страхотни кумове. Знаеш ли кога за първи път аз разбрах, че ти не си като другите жени? Помниш ли какво ми подари в деня на любовта, в който нямахме пари? В този ден аз съм първи път се разплака от любов. В този ден аз разбрах едно, искам те за цял живот. На ръката нося и донес такия черен конец, който ти ми бърза да ме пази. Най-красивия момент жест, който някога жена в живота ми за мен е правила. От името на ето тези прекрасни чорбаджии.
Бате Сали иска да ви поздрави всичките за това, че присъствате тук и да ви благодари, че сте заедно с него на този хубав празник, че уважихте младоженците и въобще неговото цяло семейство. Без вас нямаше да е така. Едно огромно благодаря от тези страхотни хора. Младоженци и кумове, заповядайте тук на Данслика. Първия поздрав е специално от Чорбаджиите за вас. И не напразно той каза да избере каквото искам аз. Аз не напразно пускам това парче, което се казва VIP сватба. Тази сватба е VIP сватба. Затова ви искам всичките на Дансинга, защото ти си VIP Чорбаджия. Затова е сватбата VIP. Разбира ли, това нямаше как и не се досетих, шака го изпея в песната. Го пропуснах. Специално специално за всички гости. Представаш ли, че следващия път ще има и ще присъсна идите ти, че е сами? Да. Хайде, който уважава, бата ми Сани да дойде на Дансинга да се забавлява заедно с учето. Thank you.
Thank you.
Защото Бурино и Веско не пеят във всяко едно веселение, ма виж на твоята сватба, за втори или трети път пеят. Откакто съществувате, нали знаеш, ще свирате, ма виж сега са пропяни за дете. Слушам следващия поздрав за кой е и от кой е. При вас е. Yeah.